Just to Trade Academy. Поздрави на всички, скъпи търговци, на следващото тренировъчно видео на MetaTrader 5. В това видео ще разгледаме чакащи поръчки, плаващ стопове и аларми. Нека започнем с чакащите поръчки. Има няколко вида поръчки и различни сценарии за тяхното прилагане. За да се запознаем с теорията, нека се обърнем към помощта. Кликнете върху Помощ, Инструкции, раздел Търговски операции, разкрийте и изберете Общи принципи. Навиваме до средата на статията. Тук виждаме графично показване на това как и в какви сценарии трябва да използвате тази или онази поръчка. Например, Buy Stop. Имаме текущата цена. Планираме, че спрямо нея цената ще се повиши до определено ниво, ще го пробие и ще продължи да расте. Тук, на това ниво, ще зададем някъде нашето число. С Buy Limit обратната ситуация. Текуща цена. Планираме тя да падне до определено ниво, да се пребори с нея и да промени тенденцията към възходяща. В този случай ние сме на това ниво. Има и две специални приложения. Това е Buy Stop Limit и Sell Stop Limit. Техният принцип е следният: планираме цената да се повиши. Ще тества нивото тук, ще се пребори и след това ще го пробие от втория път. Където имаме Buy Stop Limit марка, нашата сделка няма да се сбъдне. Той се активира само, т.е. условията ще бъдат изпълнени. И тя ще бъде изложена само тук, където е Buy Limit. Цената достигна, активирана, изложена. По същия начин имаме и Sell Stop Limit. Цената падна. На това ниво поръчката е активирана и е поставена обичайната заявка Sell Limit за продажба. Някой теория завършен, нека да преминем към практика. За да зададете чакаща поръчка, изберете инструмент в прегледа на пазара. Десен бутон, нова поръчка. Променяме изпълнението на пазара на чакаща поръчка и гледаме. Ние вярваме, че цената спрямо текущата ще падне до такава стойност и ще тръгне нагоре. Избираме за това Buy Limit. Имаме го по подразбиране, задаваме цената. Можем да установим Stop Loss и Take Profit, които ще се прилагат за вече отворена сделка. И кликнете върху Постави поръчка. Ето, имаме лимитирана заявка. Моля, обърнете внимание, че всички отворени сделки са над лентата на състоянието на нашия акаунт. Всички чакащи поръчки са под лентата на състоянието на акаунта. Можем да преместим тази поръчка по-високо или по-ниско след повтаряне. Обърнете внимание, че ако преди изпълнението на поръчката останат по-малко от 100 пункта, се появява зелен сигнал. Ако повече, тогава няма визуални сигнали за нас. По-малко от 100 пункта се появи сигнал. Сега можем да оттеглим тази заповед. Вторият вариант е да зададете чакаща поръчка на самата графика. Избираме определено ниво. Натиснете десния бутон до него. И ни се предлага да зададем заявка по подразбиране до Sell Limit. Тоест цената ще достигне това ниво и ще се отвори за продажба. Или можем да зададем Buy Stop през допълнителен прозорец за търговия. Цената ще достигне това ниво спрямо текущата, ще пробие и ще отиде по-високо. Ще поставим такъв Sell Limit. Сега имаме повече от 100 пункта разлика. В зелено нямаме сигнали. Пропусна. Появи се селекция. По същия начин можем да премахнем тази заповед. И третият вариант е излагане през дълбочината на пазара. По-рано използвахме иконата за търговия с едно щръкване, а до нея вляво има дълбочина на пазара. Активираме го и гледаме цените, които вървят последователно, и количеството, което можем да купим или продадем на една или друга цена. Тук има някои пропуски. Тоест, на тази цена сега нямаме възможност нито да купуваме, нито да продаваме. Ако трябва да видим пълна чаша, т.е. всички приложения да са с възможност за транзакция, тогава за това натискаме десния бутон и премахваме отметката от разширения режим. Сега цените може да са извън ред. Гледаме, цената може да падне до това ниво и тогава ще купим. За начало задайте количеството. Ако е необходимо, можем да зададем Stop Loss или Take Profit в пунктове спрямо покупната цена. Нека бъде 300 пункта. Задръжте курсора на мишката върху Buy Limit и ни се показва един лот, евро-долар на такава и такава цена, Stop Loss с 300 пункта под цената, Take Profit с 300 пункта по-висок. Тук можем да изберем и до Sell Stop и ще бъдат показани параметрите на такава сделка. Избираме Buy Limit и виждаме, ето чакаща поръчка, нейният Stop Loss и Take Profit. Можем да ги преместим и да забележим, че ценовият диапазон, който сме избрали, е разликата, тя винаги се запазва, когато самата чакаща поръчка се движи. Понататък ще ви запознаем с плаващ стоп. Вече имаме отворена позиция.
Плаващ стоп е същата стоп-лос, която поставяме на равновесие. Той ще се движи автоматично. Избираме нашата сделка, десен бутон, избираме плаващ стоп. Или в портфолиото на плаващ стоп. И поставяме, да речем, 15 пункта. Какво означава това? Сега ще имаме 15 пункта между текущата цена и я. Ето, той се установи. Ако цената отиде по-висока, стоп-лос ще се движи по същия начин зад него, поддържайки диапазон от точно 15 пункта. Ако цената падне до посочения стоп-лос, нашата сделка ще бъде затворена. Ще можем да видим как ще се движи. Току-що цената се покачи и стоп-лос се премести нагоре. И последното нещо, което ще разгледаме, са алармите. Алармите всъщност са звукови сигнали. Тоест, когато достигнете определено ниво, ще получите сигнал. Няма да се случат сделки. Тоест, вие решавате какво ще правите в дадена ситуация. Ако цената ни се повиши до това ниво, натиснете десния бутон «Търговия», «Аларма». Веднага ще получим звуков сигнал. Сега ще го поставим така, че условието да е изпълнено, да го спуснем по-ниско. И така, получихме такъв звуков сигнал. След това отваряме терминала си и гледаме трябва да направите нещо в тази ситуация или не. Алармата може да бъде изтрита по всяко време, като щръкнете с десния бутон върху нея.